Търновския университет. Добре дошли на първото събитие на студентски клуб по дебати Цицерон. Давам думата на професор Димитров, ректор на Великотърновския университет, за приветствие. Уважаеми колеги, студенти, преподаватели и гости, ние вече имаме изградена традиция, макар че този клуб Цицерон е нов, т.е. съвсем пресен. Но, въпреки всичко, това е част от една традиция да представяме по един филм, документален да играме, няма значение. Това, което аз лично си спомням, е, че преди 2 години беше така. Преди 2 години беше филма за Кристиян Таков, когато аз лично познавах, така бяха приятели. И се заминах за епилата, за съжаление, и беше изключителен човек, много принципен.